викнал да ти кажа, тъй си я кара. Чичо Добри ингелизът, например, си има обичай, както стои прав на пангара през време на черковната служба, да си подремва. И лийката, певецът пък, хем си пее, значи, хем постоянно си повдига с лявата ръка панталона да не падне. А дядо Колю клисарят спрели се на едно място, вади чекийката си и почва да си стърже ногтите. Навици. Просто навици и нищо друго. Всеки ги има. Всеки си ги носи и в делник, и в празник, и не е нещо за осъждане, щом не пречи на работа. Поп Костадин пък, инак добър и кротък човечец, на никого, освен на попадията, не е дигнал ръка, каквото си е чевръс във всичко, хем служи, хем молитви чете, а същото време и приказва с околните, кара се и още много други работи върши. Домъкне се в съботен ден, да кажем, на гробищата, увидва шал, с 2 чифта чорапи на краката, с червен загорски пояс под расото и топла тухла отзад на кръста. Пристигне, значи, спре се да опява на някой гроб, изругая през носа най-напред живите наоколо, после умрелите, размята кандилницата и почне. Ще молим за упокоение души усопших, раб Божих. Прекъсне след това изведнъж и се развика на женорята. Къде ви е виното за преливане? Къде са ви свещите? Къде са ви нещата, а? Заплеци, диванета. Панайот, Станка, Пенка, Пенчо, Енчо, Тота, Тодора, Симо, Димо, Димчо, Косио, Досио, Калиопа. Изреди мъртвите и веднага пак. Аде, подавай житоля там, какви ципурие, че време нямам, не зяпай. И месте злачна, и месте покойно е, от нюдучи, от бежи, всяка е болезен, печал и въздихание. И както си каканиже, без да довърши, тръгне подир някоя друга жена. Върви си, значи, пее си, па току запита. Далече ли е гробът? Че не е много далече, отче. Там е на другия край. Попът ти изгледа изниско и процеди пак през зъбите. Опустялата се не видял. Вечная памет, вечная памет. Чунки не те знаят, че нямаш и 2 лева да платиш, ами на другия край чак. Кираджийски хон. Амаля, памет, вечная памет. Стигне до гроба, поуспокои се уж малко, подхване кротко и проточено. Блажено му спение вечно и покой. И пак го наскачат. Хубав покой, не ще е приказки. Буренясал, неочистен, кандилото пълно с мухи. Подач, Господи, души упобщим, рабам Твоим, рачо, тачо, бона, кона. Казвай по-нататък покойните, че съм ти изгубил книжата. Казвай. Жената почне да нарежда, да се запъва, а той без да ги повтаря, за по-бързо кара с нея заедно. Вечная памет, вечная памет, вечная памет. И топло да е времето, и добре да е разположен, и вкъщи да го повикаш вода да ти свети, все си е същият. Хем си пее, хем си приказва за други работи, хем мармори нещо сърдито. Спаси, Господи, люди Твое. Цонковице, колко кила ви излезе свинята? 109, дядо попе. Арно. И благослови достояние Твое. Ами какво направихте рибиците? Усолихме ги. Хубави трици сте заровили. А квартиранти имате ли в горните стаи? Имаме, дядо попе. 2 учителки живеят тази година у дома. Арно. Върви ви на вас. Нареждате я. Победи благоверному царю нашему. Цанко ще си дойде ли за празниците? Че дано го пуснат. Ще го пуснат. Ами рибиците, дето такво си сте ги осолили, царю нашему Борису. Жената в този момент ще се наведе да пусне някоя пара в менчето. Той ще й пресрещне ръката и ще рече: не там. В ръката ми ги дай, да видя с очите си какво ви се откъснало от сърцето. В менчето все стотинки пущате. Зная и вас. На съпротивния даруя. В старата черква Света Петка, дето служи поп Костадин,
има и хор. Хубаво си пее хорът. Чисто, сладко и редовно си пее. Ама, нали Светиня му не обича чистото и редовното? Кога иска, обажда се и подава на диригента, а кога му скимне, млъкне и не ще. Не ще. Един ден, например, както обикалял църквата през време на принос, мярнал му се нещо отвън на пъти. Изкарал приноса набързо, мръднал се в ултара, хорът изпял яко да царя и зачакал да се обади попът, за да продължи по-нататък. Хубаво, ама попът се не обажда. Изпял хорът още веднъж същото, още веднъж. Няма. Почукал диригентът с пръчка, изкашлял се силно, дал тон, пак нищо. Минали се 5 минути, 10 се минали, не знае човекът какво да прави. Пратил тогава едно момче от хористите да иде в ултара, да види да не му е прирушало нещо. Отишло момчето, гледа, няма нито поп, ни дявол. Посушнал му на клисаря и тръгнали двамата да го търсят. Тук поп, там поп. Кога излезли отвън на улицата? Ето ти поп. Цял целеничек с одеждите, с требника, заловил един селянин за ръката, друса я до скъсване и спазарява една пуйка. Абе, отче, рекал му на ухото клисаря, абе, литургията такованка се прекъсна и хората не знае какво да пее. Ага, ама свършиха ли, бе? Че много бързат. Скъсал набързо пазарлъка, подал на клисаря пуйката, врътнал се назад и заканяркал още от вратата. Изпълни молитво нашу, Господе ви, Господи помилуй. Подхванал отново хорът и божествената служба продължила.